Тази година на 13 март Българската православна църква почита църковния празник Неделя Сиропусна. Народното название на празника е Сирни заговезни. Неделя Сиропусна е подвижен празник. Отбелязва се 7 седмици преди Христовото възкресение. Този последен ден преди Великия пост е известен и като неделя на всеопрощението. На този ден се четат Христовите думи. Ако не простите на човеците съгрешенията им, и вашият небесен Отец няма да прости съгрешенията ви. Затова всеки човек в църквата трябва да поиска прошка от другите. Чрез ритуала на прошката се навлиза в поста, който е време за очистване, размисъл, усъвършенстване и примирение с събратята. Да постим с пост приятен на Господа благоугоден. Истинският пост е отдалечаване от злото, задържане на езика, успокояване на гнева, отлъчване от похота, празнодумството, лъжата и клетвопрестъплението. Лишаването от всичко това е пост истински и благоприятен. Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Да сме живи, да сме здрави. В първата част на днешната ни празнична среща ви разказахме за църковните традиции в деня на Неделя Сиропусна. В следващите минути ще ви запознаем с народното честване на Сирни заговезни. Останете с предаването! Простете и да ви е простено. Да простиш и да ти бъде простено. Ето това е пътят към истинското разбиране. Искреното сближаване, чистата любов. В това е смисъла на Сирни заговезни, наричан от народа ни още прошка. Ето защо този празник има толкова важно място в празничния календар. И до нас е майце, говори мали май лулю. Thank you.
Според официалния църковен канон, Великденският пост продължава 7 седмици. Цялата първа седмица на поста народът ни нарича сирница. Сирни поклади, прошка. Разрешава се консумацията на масло, риба, яйца. С месо се заговява една седмица по-рано, на местни заговезни. В празничния календар храната има особено значение. Тя отразява човешкия стремеж към добър живот, хармония и съвършенство. Храната е един от главните знаци и символи на всеки празник. Затова често тя е в основата на ритуалите. Храненето не е само необходимост, то е и причастие. От тук идва и култът към хляба. Хлябът се олицетворява с тялото на Христос. Постът изисква умереност при консумацията на постна храна и пълно въздържание от храни с животински произход. Смисълът е да се укрепят духовните сили, да се постигне смирение и прозрение. Не случайно началото на Великия пост е свързано с искането и даването на прошка. Това означава да се помириш, да простиш, да обикнеш всички. Само така пречистен, човек може да изживее поста истински. На сирни заговезни по-младите обикалят къщите на по-стари роднини и близки. Свекър, свекърва, тъст и тъща, кумове. Искат прошка и целуват ръка на домакините. Пречистени след прошката, вечерта членовете на цялото семейство се нареждат около трапезата. Традиционните ястия на сирни заговезни са госби от риба, баница със сирена и яйца, мляко, бяла халва. С халвата, провесена на конец от тавана, се извършва ритуала хамкане. Който успее да захапе люлеещото се лакомство, ще бъде здрав през цялата година. На този мил семейен обред се радват най-вече децата. Мата, къси, бълки, вън! Мата, къси, бълки, вън!
Thank you.
интересен обичай от сирни заговъзни е паленето на огньове. С тази задача се заемат ергените. През цялата сирна седмица те събират клони и царевич на шума. Всяка махала гласи свой огън. Самата празнична вечер огньовете се запалват и започва прескачането за здраве. В различните области огньовете се наричат различно – уратници, сирници, олели. Докато те горят и осветяват цялото, на Магдана се стичат всички за последното смесено хоро преди Великден. Танцът трябва да е буен и скуклив, за да пораснат високо посевите. Сме във времето на рубриката Народна загадка. Това означава, че ще имам въпрос към вас. Чуйте го и побързайте с отговора. В кой обреден реквизит на стародавната българска сватба откриваме мита за световното дърво? Отговорите ви на въпроса «Що е то?» очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на март. Късмет! Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас – в
музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда Златен Орфей, Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Продължавам с разказа си за сирни заговазни. Настроението предстои да се повиши, защото е време в предаването ни да се включат и кукерите. Ще ви срещнем с самодейците от село Тъжа, община Павел Баня. Съставът е с художествен ръководител госпожа Николина Михалева.
Ето така, шумно и цветно приключваме за днес. Надявам се, че сме успели да ви потопим в атмосферата на сирни заговазни. Следващата ни телевизионна среща ще бъде на 19 март, когато заедно ще отбележим Тодоров ден. До тогава, уважаеми зрители!